89. И днес ще играем на Drive Ahead, втори епизод. Вчера се включихме в един канал The Boss Speed BG и Boss Gamer вече е обяснил нещата, кой е вътре и да. Не мога играя. Не. Не. Что гроба? Не. Преснах го главата. Най-накрая. Защо искам да го гледам? Омага. Как? Yes. Айде. Не. Ще се опитвам да се самоубия. Yes. Мирай. Не. Но съм слаб. Yeah. 3 на 3. Вземи удара. Не ме бутай. Ое. Добре. Сам мисля, че ще мога. Да рада. Старт. Гум. Окей, маска. Юникорн. Франкенштайн. Настрате. Защо аз не играя на мисион, бе? По кои съм зле? Бе. Мисион. 14-то. Окей. Айде. Какво е това? Това е избутал. Той се самоуби. Яре. Спи го. Ще го спя. Ой! Хайде. Добре, за втори път ще играем на това. Кой го би? Yes. Те ме уби. Айде, бе. Boss Gamer, съжалявам в коментара, ако съм ти писал, че играта е много яка. Честно. Ама честно. И аз вече мисля, че е тъпа. Пеп. Не ме путай. Yes, не. 4 на 2 за него. Мале. Той ще му убива. Не. Окей. Мисион.
Какво? Какво? Абе, аз по извънземно ли стрелям, бе? What? Тази игра е много странна. Добре, хора, ще спра на пауза, докато ида на обикновено. И хора, върнах се. За съжаление, пак съм това с извънземните. Много ме дразни. Сега кой победи, не знам. Сигурно аз. Уи! Пак поне много скоро. Това го вече... схванах. Така трябва да събираме крави. Но не знам защо, аз винаги убирам първи. Не. Само си взел кравата. Не си ме кравата, бе. Бе. Глухи си, бе. Бе, не ми вземи кравата, бе. Не. Двама са. Моте за двама, аз съм един. Не. Хайде, трябва да стигна до кравата. Вече ме дразните. Дразниш ме. Това е гадно. Не. 3 крави от 7. Само да си ме убил. Ще те убият аз с тебе. Не ми взимай кравата. Хайде, трябва да си взема... Не. И добре, хора, това беше за клипа. Дано да ви е харесал. И